Ако косата ти се омазнява твърде бързо, миеше често и въпреки това не се справиш с проблема, това скоро непременно ще доведе до косопад. Знаеш ли, че когато не успяваш да почистиш скалпа си качествено, върху него се натрупва слой мазнина. Това може да е следствие от мръсния въздух, от хормоналното ти състояние или от стилизантите. Но тази мазнина буквално задушава корените на косата ти, като не им позволява нито да дишат, нито да поемат хранителните вещества от продуктите, които ползваш. С времето мазнината около корените прави косата ти по-тънка и по-слаба. И накрая тя започва да пада. Ако не вземеш мерки сега, следващите няколко седмици със сигурност ще имаш косопад. Но спокойно, имам и добра новина. И аз бях като теб. В лабораториите на Джомат той е направен под формата на пречистващо масло. Маслото S1 почиства дълбоко скалпа, ефективно, но и много щадящо. Премахва омазняването, ускорява растежа и заздравява косата. Ако и ти имаш мазна коса, потърси го на Morris BG